с брак, естествено. Така си ти мене тебе. Слушай, ще ти кажа още. Найди му ушите ти. Посесвам. Ще видим работи в един мобилен оператор. И един ден при него влязал дявола. И казал, дай ми душата си. Дявола, той забравил качалка, защото не го подал. И момчето не се стресва с обсените. Продала му душата си, а после му продала и кълъвче и захапил за душата. Винаги съм искал да те питам, що казваш на професор Русия съм? Какво ти знаеш, ти си тук? Това че нищо не разбираш. Защо? И от офицер теч. И от геополитика. Вижте как се развиват нещата напоследък в Европа. В света. В най-свето. Още ще вдигнах глава. И като нищо след няколко месец, ще си стоиш в София и ще си викаш Фросия съм. И ще вярвам.